Позволете ми от името на целия екип на Център за върхови постижения УНИТЕ да ви приветствам с добре дошли на втория етап на стартиране на тази част от проекта. За нас екипа, който реализирахме първата част, беше особено вдъхновение да работим в една много добра среда, в едни много добри лаборатории и на практика да можем да реализираме всички цели от проекта. Това, което е нашата гордост, след малко ще бъде представено от професор Симеонов, който е научен ръководител на проекта, но това са 4 лаборатории, които ще имате удоволствието, надявам се, набързо да разгледате, за да видите техните възможности. Да покажем няколко забележителни неща в нашата работа в лабораторията по изкуствен интелект и после да покажем и новото направление, което ние вече сме дефинирали и което е потвърдено от управляващия орган, така че да можем наистина да реализираме и този следващ етап от работата на проекта.